Когато спрях да се интересувам какво ще кажат хората, тогава започнах да живея истински. Преди това беше едно съществуване да се харесам или някой да ме одобри. А кой трябва да ме одобри според вас? Аз, разбира се. Аз единствено аз. Преди време нямаше да си позволя да сложа този чув багажник, защото съм научена как ще излезнеш така, какво ще кажат хората. Ти си майка на 33 години. Ами да казвате, какво има да кажат? Слушам ги, да кажат. Хич да не ви дреме какво ще кажат хората за вас. Живейте си живота. Все още нещо се включвам, тъй като явно съм набрала ентусиазъм тази сутрин. Имаше период, в който цял живот софияните са ми убивали, стискали, били са ми неудобни и в един момент си казах, ще ходя без сутиен. Имаше коментари от рода на как ще излезеш така, виждат ти се зърната. И какво мисля, като ми се виждат зърната? Това са моите зърна. Нали така? Който има проблем с това си е негов проблем, не мой. Аз се чувствам леко, свободно ми е. Така че, хора, комфорта и удобството преди всичко и изразявайте себе си така, както усещате за правилно.